Здравейте, уважаеми фенове и зрители на Марица! Днес ще изтеглим победителите от играта Играй спечели с Марица. Първият победител ще изтегли моята съотборничка Симона Димитрова. Стойко Сариев. Стойко Сариев е първият победител в играта. Продължаваме с жребият. Сега ще изтеглим и вторият победител. Нели Бакова. Нели Бакова е вторият победител в играта.